Play TV и днес ще играем Clash of Clans. Както сега искате да видите, че може така мисля, защото съм си пуснал армия за Лара. Но Лара още не е почина след 5 часа. И това ми е гадното. 200. Сега ще покажа. Щастие ви, казващото. И нека да видим как са ме атаквали. Бутна ми съм я дефенза, ама... не са можни. Макс. Дешанка, Макс, гадов. Хоградър. Ганата, защото това мъртво ми се прави. Това ми се прави. Няма как да го бутам. Аз го... Тук не е бутна толкова лесно. Няма да ме бутна толкова лесно. Ако не работи, това мъртви деца да му убие това. И те вече ще убият драконите, но... късмет просто. Късмет. Нека да гледам къде ми. И добре, че му е свършил времето и не му е може да бути. Ама малко, защото вижте колко пари ще да ми вземе и колко дарк си. И сега събирам за... Кинг. Но трябва първо да дигнем това. И нека да атакваме. Дешки ще атакваме. Но няма. Мерси, готов. Ако искате му влезете в моя клан, BG едно... много донетват. Ето вижте колко донетват. Мене са ми махнали донетите. Аз бях нов, аз съм нов, защото преди бях в този клан, но преди да вляза в този клан, че исках да съм в този клан, България. Преди да влеза в този клан, но се лепнах. Това е на 4-то място и иска 1600 купи. Създаден на 4.2.2014 година. Един от най-страстните BG кланове. Кланът за войната. За пример, не знам какво означава. Минимум 16 години. Пишете на български. Танхал 9 с герой 20 лева и армия на 3. ФПК. Герой 20 и армия на 3. И това много тъпо. ФПК. Но се лепнах и влязох пак в този клан. Вижте колко донейте. 989, 1366, вижте колко получени. 1209, 606, 365, бучката, 33, 379, 539, 572, Алекс the Great, Сара, Куинг Сиси, Арсо, Лапиши, Зехурт, Боб, Марлей, Денчи, Дамян, Зарола. Ако искате, може пишете по Фейсбука, преди в някой друг епизод казах. Да ми пишете. Чакайте да ми пише само дракон. Може пишете по Фейсбук, аз съм списал Димитър Нестеров, но тук сега ще ви обясня. Тук съм списал Дамян, защото преди бех влязал преди исках да влеза в този клан. БГ, къде е? БГ. Едно знаме, много хубаво, харесва ми знамето. Сега ще покажа БГ. Ще го няма. Колко купи беше? Май 10 беше, 9 кой лева беше. Името, здравейте! Клан за войнанство. BG Stars. В този искам да влеза. Да, BG Stars. BG Stars. ЦСК се писат. Ските ЦСК.
Кой от Левски да дигне палец нагоре? Моля ви се, аз съм от Левски. И мафия криво тези кланове. И БГ е едно моя клан. И преди ето този клан. Не, БГ Спартанци беше май. БГ, чакайте сега ще ви кажа. БГ Спартанци или как беше? БГ 9 левел, 10 левел. БГ Стар. БГ Звезда. БГ Звезда. Толкова влязох. Не ме изгониха и след това исках да си променя името да не ме знаят, защото само толкова беха много активни играчите. Вижте само колко победи, но имат и загуби. Сега ще покажа нашата. И ние сме 10 левел. Майкан, но ние имаме най-много победи. Ние сме се били срещу май тях. Не.